Да, това няма за толкова. Чакай, сега няма да се излагам. Камера работи. От 3 години работя в BTL. През целия ми трудов стаж това е най-доброто ми решение до момента. Да. Чувствам се удовлетворена, защото знам, че помагам на хора. Днес е събота, но ние днес работим благотворително. Това е една от ценностите. Ние, както всяка голяма организация, имаме ценности, които изповядваме и които развиваме в организацията си. Даже днес е един ден, който е по-специален за нас. Така нареченият ден на Ели. Той беше посветен на наша бивша колежка. Целта е да помогнем на хора, които имат нужда от помощ. За съжаление, те са много. И може би това са най-смислените ми 8 часа от годината тук. Не мога да дам на болните хора по света здраве, но мога да помогна с това да съм тук и да работя. И се радвам, че толкова много хора идват и подкрепят идеята и хора, които нямат възможност финансова да направят нещо добро. По този начин фирмата осигурява възможността това да се почувстваш потребен. Чувствам се човек на края на деня. Имам ясното съзнание, че и аз, и екипа, с който работя, и компанията, в която работя, сме помогнали на някой в беда, на някой в нужда. И това осмисля всичко в крайна сметка. Това смятам, че изгражда и компанията като цяло, като един общ голям екип. Затова съм и горда и препоръчвам. Мои познати дори са започвали тук. Изключително бях привлечен от възможността, че мога да работя именно в компания, която произвежда апаратура, техника, която помага на хората на тяхното здраве. Когато има такава добра основа, оттам нататък нещата се случват. Завода е страхотен, модерен, удобен. Рядко някой път хората имат възможност в професионалната си кариера да почнеш да работиш на едно чисто ново място. Страхотна емоция, въпреки всичко пък си имаше и своите трудности и моменти на адаптация. Целият строеж беше едно пътуване. Първоначално ние си излязохме от зоната на комфорт, там откъдето си бяхме свикнали. И започва един стрес, нали, как ще бъде, как се предвижвам, ще има ли туби с вода, които си пазят парко място. Активно още от ноември месец съм тук в новата сграда, когато нищо не беше готово, нямаше нищо. Предишната ни база беше на 8 етажа. В момента минаваме на един етаж, което си е страшно голяма промяна за цялостното производство. С настъпването на година 2025 и засиленото търсене на апаратите ни се наложи продуктивността да се увеличи с над 30%, което е напълно постигнато без да създаваме допълнителна смяна. Много хора не вярваха, че ще се получи и въпреки всичко успях. Това е може би BTL, как да кажем, BTL ДНК, BTL визията. Всички нареждахме, пакетирахме, мъкнехме. Всеки е фанал някакъв инструмент и буквално е така гледа нагоре и правим нещо. Очудващо как хора, които не познаваш, в момента, в който имате обща работа, нещата тръгват се едно се познати от десетилетия. Само като погледнете парка, който е пред сградата, мисля, че той е достатъчно говориш за себе си. Преди да спустили сграда, тук е имало друг завод. Завода беше съборен, като всичките дървета, които бяха на територията на този завод, са запазени и в момента са отпред. Няма едно бутнато дърво. Това цялото видео всъщност ние го правим за един конкурс за на годината. Мисля, че заслужавате да се вчера. О, да! О, да! Ние сме хората. Най-малкото за това, което постигнахме като преместване в този наш нов дом. Истинската работа, истинското оживяване на това зад нас се случи с хората, които работят тук. 12 години трудостаж имам. Не съм работил в по-добър екип, в по-приятелски настроена атмосфера. Никога не съм се чувствал по-добре оценяван в професионалната ми кариера до ден днешен. Така че... Просто трябва да дойдете на един тимбилдинг или на едно парти да видите какво е екип на годината. Това е хубавото, че BTL както могат да са сериозни с каузи като днескашната, така и могат и да са забавни с тимбилдинг и партитата, които правят. Има баланс. Основата е всичко.